Професор Йордан Янкулов е един от доаяните на българската наука за лечебни растения. Той се занимава над 60 години с ароматни растения. Доктор е на биологическите науки. Вие сте написали и книга за култивиране и използване на левзеята. Разкажете ни повече, къде расте, какви са неговите специфични особености и за какво помага. Левзеята е ендемит за Сибир. Използва се кореновата система. Съдържа голям химически състав. Тя е богата на екдистерони. Не само корените, а и на дневната част. А екдистерона е главната стимулираща действащо на организма съставка. Левзеята прави по-борбена на имунната система. Омекотява действието на външните фактори, дали ще бъдат болести, дали ще бъдат физически фактори. Препаратите на левзеята подобряват умствената и физическата дейност на организма. Създават сила на организма. Чувството, че си здрав, че си силен, че мислиш добре, че си сигурен в живота, се повишава. Човешкият организъм, левзеята се явява стимулатор на всички функции. А кои хора трябва да вземат левзея? Когато в момента е тежък, натоварване, умствена дейност, физическа дейност, тогава се взима. Другото, хората, които са преболедували, когато болестта е потиснала самочувствието, здравето, тогава левзеята ободрява, възстановява организма. Затова, когато ми дадете въпроса, кой да го взима, вие си решавате, можеш еднократно да го взимаш, но искаш да бъдеш винаги бодър, ще го взимаш всеки ден. Левзея ще намерите в аптеките. Предлага се под формата на течен екстракт и таблети. Телефон за информация и поръчки 02 978 4000. Цена за опаковка 11 лева.